Здравейте! Бих искал да ви запозная с основните принципи на работа в Edmodo и възможностите, които предлага тази платформа, както през погледа на преподавателя, така и през очите на студента. Нека да започнем с студента. Студентът е влязъл със своя потребителски акаунт, с потребителското си име и паролата си в Edmodo за пръв път и може би първото, което трябва да направи е да се здобие с аватар, защото в момента той все още няма такъв. Това става последния начин. Натиска се ето тук. Потвърждава се паролата. Излиза някакво съобщение за грешка в момента, неизвестно защо. Повтаря се процедурата. И се появяват две възможности. Или да се качи снимка от компютър, или да се модифицира аватар. Ето това е сега предложеният аватар. Може да се смени фона на аватара. Може да се смени лицето. Може да се смени дрехата. Могат да се сменят очите. Може да се смени устата. Както пожелаете. Веждите. Косата. Това няма никакво значение. Могат дори да се сложат очила. Натиска се Save. И след това Update. И вече има аватар. Студентът. Добре. Нека да отидем при преподавателя. Така. Преподавателят вижда в своя Edmodo акаунт следните няколко неща и има няколко възможности да общува със своите студенти или с други свои колеги. На първо място, тук са изброени всички групи, които той управлява, в рамките на които преподава в момента. Тези групи са на практика един виртуални аудитории, членове на които са съответните студенти, които изучават съответната дисциплина през определен период от време, да кажем семестър или учебна година. Всяка от тези групи има уникален 6-символен код, който преподавателят може да предостави на своите студенти и с този код те да се присъединят към съответната група. Другата възможност е да им се изпрати покана с ето този линк. Натиска се Invite, пише се някакво приветствено съобщение и след това може да се изпрати този линк по имейл или до вече регистрирани, да кажем, студенти, групи от студенти или други преподаватели. След като се избере до кого да се изпрати съобщението, се натиска Send и то се изпраща. Това са двете възможности да бъдат присъединени студенти или други преподаватели към една виртуална аудитория. Във всеки един момент, за всяка една група, преподавателят вижда кои са нейните членове. Ако има нужда да създаде нова група, това е изключително елементарно. Тук на Groups се натиска този плюс. Създаване на група. Групата се кръщава. Да кажем New Group. Важно е имената на групите да са на латиница, защото на кирилица не могат да бъдат търсени. Иначе няма никакъв проблем да се пише на кирилица, но въпрос е имената на хората, имената на студентите, имената на преподавателите и имената на групите да са написани на латиница. Пише се името, след това се избира, да кажем в случая, висше образование, каква е научната сфера, какъв е предметът, по който се преподава, създава се групата и може да се определи някаква големина на групата от 1 до 5 студенти, както и повече от 26 студенти, а може и все още да се даде опцията, не съм сигурен. Натиска се Finish и новата група е създадена, тя има своя уникален код, има линк за покана и така нататък и така нататък. Така.
Освен групите, които може да създава, един преподавател, преди това, във всеки един момент преподавателят може да реши да изтрие една група. Това става много лесно. Ето тук се натиска, отива се на Group Settings, Delete Group, Yes и групата е изтрита. Тоест, в един хубав момент преподавателят приключва с определена група студенти за определен семестър или определена учебна година и решава да прекрати тази група и я изтрива. Има възможност не да я изтрие, а да я архивира, ако иска, и след известен период от време да я възстанови. Това си е лично негово решение. Другият важен инструмент, с който преподавателят разполага, е неговата библиотека. Това е на практика едно неограничено виртуално пространство, което Edmodo предоставя на всеки преподавател, за да съхранява той в това виртуално пространство свои учебни материали, книги, изображения или каквото там все още допълнително иска да слага. Изключително елементарно да се качват неща в тази библиотека, Add to Library, Upload Files. Единственото ограничение е, че файлът може да бъде максимум 100 мегабайта. Броят на файловете, които се качват обаче, и общият обем на библиотеката е неограничен. Преподавателят може да качи файлове, може да качи и цели папки, ако пожелае. Натиска Upload Files, избира някакъв файл, качва го и го прибавя към своята библиотека. Ето, той вече е в библиотеката. Така, сега има възможност да организира библиотеката си в папки. Създаването на нова папка е чрез бутона New Folder. New Folder 1 в случая, и още в този момент той може да сподели тази папка с някоя или всички групи. Може, разбира се, и да не го прави. Това е въпрос на негов личен избор. Създава папката и тя е споделена с съответните групи или група. И така. Всеки документ, този не може да бъде видян в момента, защото е абсолютно празен, в него няма нищо, но има възможност и онлайн да бъдат четени различните документи. Това е един просто празен wordовски файл с име. Така. Но този файл може да бъде присъединен към някаква папка. Например, към New Folder 1. И включвайки този документ в тази папка, той вече става достъпен за студентите, с които е споделена тази папка. Така. Библиотеката е един изключително мощен инструмент в ръцете на всеки преподавател в Edmodo. Как общува преподавателят със своите студенти? Единият вариант е чрез прости съобщения на абсолютно всякакви теми. На практика тези съобщения и техните отговори могат да служат като един чат. Без никакви проблеми. Нещо от типа на здравейте, готови ли сте за новата учебна година? Избира се до кого да се прати това съобщение. То може да е до определена група, може да бъде до всички групи, може да бъде до абсолютно всички връзки, с които разполага въпросният преподавател, защото той може да е свързан със свои колеги в рамките на Edmodo общността, а може да бъде изпратено и до точно определен студент. Тоест съобщението може да бъде индивидуално и ще бъде получено само единствено от въпросния студент. В случая това съобщение ще бъде изпратено до една група. Към това съобщение може да се прикачи файл от компютъра, може да се прикачи файл, който е в библиотеката на преподавателя, може да се сложи и линк, да кажем, към някакво видео в YouTube. В момента, в който е решил какво иска да направи преподавателят, изпраща това съобщение.
Така. И то излиза тук. Ето, съобщението е изпратено. Другият тип съобщения са кратки, спешни съобщения, които са важни. От типа на да ви напомня за теста след 2 дни 3 удивителни. И отново може да бъде изпратено до цяла група или до конкретен студент. В случая ще го пратя до конкретен студент. Едно такова кратко спешно съобщение може да бъде максимум 140 знака дълго. Изпраща се това съобщение. Другото нещо е задача. Така нареченият assignment, една задача, тя може да бъде каквато и да било, някаква задача. Задачата трябва да има някакво заглавие от типа на домашна работа номер 1. Имате възможност, ако вече имате набор от такива задачи, да ги заредите, т.е. не всеки път да измислите нова задача, а просто да заредите вече съществуваща задача, която евентуално да модифицирате просто за нуждите на конкретния случай. Може да се сложи краен срок на тази задача, например, да кажем 15 март, и тази задача да се заключи. Тоест, след полунощ на 15 март се счита, че който е свършил тази домашна работа, я е свършил, и останалите, които не са я предали в този срок, просто не са я свършили. Прави се някакво описание на задачата, т.е. конкретизира се какво трябва да се свърши от типа на прочетете книгата Хикс и датирайте предмета Y, който ще откриете в нея. Нещо от този тип. Отново може да бъде изпратена до група, до всички групи, до конкретен студент и така нататък и така нататък. Може към нея да се прикачи файл, например книгата, ако имате в електронен вид, ето, прочетете тази книга и те я получават. Може да прикачите линк, може да прикачите отново нещо от библиотеката. Имате възможност да отложите изпращането на това съобщение във времето, т.е. не веднага да бъде изпратено, а да решите кога точно да бъде изпратено. Да кажем, домашната работа е за... Сега ви е хрумнала, тя е за 15 март чак, но искате да бъде изпълнена в някакъв сравнително кратък срок, т.е. да кажем за 3 дни трябва да се справят с тази задача. В такъв случай просто избирате да им бъде пратена тази домашна работа на 12 март, т.е. 3 дни преди крайния срок, да кажем в 12 на обяд. И се натиска OK. Като се натисне OK, а не Send Now, тогава тази домашна задача се архивира и точно в 12 часа на 12 март ще бъде изпратена на студентите. В случая обаче няма да чакаме толкова много, а просто се адресира тази задача до една група и се изпраща. Така. Ето я задачата. Преподавателят това, което вижда, че е изпратил задачата с нейното описание, атачмента, който е изпратил, и тук в случая turned in 0. Това означава, че нито един студент все още не е изпълнил тази задача и не я е върнал обратно. Изтича тази задача на 15 март 2015 година. Следващото нещо, което преподавателят може да направи, е тест. Той може да направи чисто нов тест, а може и да зареди тест от колекцията си с тестове и просто да го модифицира или да предложи на студентите същия тест, който е давал вече някъде назад във времето. Създаване на тест. Има няколко въпроса, типове въпроси, но преди всичко тестът трябва да се кръсти по някакъв начин от типа на тест номер 1. Да му се определи време за решаване. По принцип, времето за решаване на теста по подразбиране в Edmodo е 60 минути, но ако е кратък, да кажем 5 въпроса, може да бъде само 5 минути време за решаване. Това няма никакво значение. Така, тук има съобщение, че
тест с подобно име вече съществува, затова ще го кръстим по друг начин, да кажем тест номер 11. Така. И има няколко възможности за типовете въпроси, които могат да бъдат правени в този тест. Един е multiple choice, т.е. да се избере между няколко възможни отговора. Другият е да или не, т.е. поставя се някаква задача с конкретен въпрос и студентите трябва да кажат дали е вярно или невярно това, което биват питани. Третият вариант е кратък отговор, т.е. това е отворен въпрос и студентите просто трябва да напишат това, което те считат, че е верният отговор на този въпрос, без да имат възможности да избират между различни опции. Тук имате опцията Fill in the blank, т.е. да се попълни някакво празно поле от типа, след малко ще покажа какво е, т.е. прави се едно изречение, оставя се някакво въпросително изречение с празна позиция в него и студентите трябва да попълнят тази празна позиция с това, което мислят, че е верният отговор. И последната опция, Matching, е на практика един вид игра на асоциации. Така. С Add First Question се започва генерирането на теста и се избира да бъде първият въпрос, да кажем Multiple Choice. Въпросът нека да бъде кога е създадена българската държава. Така, имате възможност, това, което е важно, да прикачите линк или да прикачите нещо от библиотеката си в Edmodo. Това е много хубава опция, защото ако имате качени изображения в библиотеката си в Edmodo, може да прикачите някакво изображение и то автоматично ще върви с този въпрос. С други думи, някакъв археологически артефакт, искате студентите ви да го датират, просто прикачвате изображението на този артефакт, независимо дали е керамичен съд, накит, катарама, каквото и да било друго, прикачвате го и казвате, това се датира според вас как? И им давате няколко различни отговора или един отворен въпрос. В случая, кога е създадена българската държава, биват питани и въпросите, т.е. отговорите, да кажем, са 781. Сега, по принцип трябва да знаете, че Edmodo винаги задава първия въпрос по подразбиране като верен, но в случая това не е верният отговор и именно за това той след малко ще трябва да се промени. Вторият въпрос е 681 и това е верният, вторият отговор е 681, това е верният отговор в случая и се натиска Set as Correct Answer и той се превръща за Edmodo в верен отговор, защото всъщност този тест автоматично се оценява от самата програма, това е много хубаво в случая, преподавателят няма нужда да оценява всички тестове по-отделно. Може да се добави трети отговор, да кажем 881 и четвърти отговор ще добавя, но ще го оставя празен, след малко ще разберете защо. Така, имате възможност в този тест, преди да премина нататък, да дадете възможност на студентите да видят резултатите си, след като направят теста, т.е. веднага да разберат как са се справили, или да не им дадете тази възможност, т.е. да решат един тест и просто в един хубав момент да научат каква е била тяхната оценка, без въобще да разберат кои са верните отговори на теста. Това е по ваша преценка. Другият вариант е да бъдат разбъркани въпросите във всеки един тест по различен начин, т.е. начин различен от този, който вие сте ги задали. Да кажем, вие сте ги направили 1, 2, 3, 4, 5, те ще бъдат 5, 3, 4, 2, 1 или нещо от този тип. Така. След като сте създали първия въпрос, преминавате към следващ. Add question с плюса и следващия въпрос ще бъде да или не. Въпросът е, то е едно твърдение по-скоро, българската държава е създадена в 881 година. Така. Коректният отговор в случая е грешен. Тоест, това твърдение е грешно, така трябва да отговорят и студентите. Следващият въпрос ще бъде с опцията кратък отговор. Кога е създадена българската държава? Така. Това е въпрос, който
Edmodo няма да оцени автоматично. Това е въпрос, който преподавателят след това трябва да оцени и при оценката на теста казва да, този въпрос е верен или не е верен. Така, следващият тип въпрос е попълни празното поле. Българската държава е създадена в и се натискат апостроф, долна черта, апостроф. Година. Така. Важно е да се напише тук верният отговор. За да може Edmodo да оцени дали отговорът даден на студента е правилен или неправилен. Така. И последният тип въпрос е асоциативен. Тук на практика трябва опциите в колоната с букви да съответстват на опциите в колоната с цифри. По принцип, когато се прави въпроса, винаги А съответства на 1. Тоест, какво имам предвид? Създаване на българската държава и тук се вписва верният отговор 681 година. Така, след това край на аварски хаганат 822 година. Битка при Ахелой 917 година. И може и други опции да се създадат. Битка при село Ключ 1014 година и така нататък, и така нататък. Edmodo, когато генерира теста, автоматично ще разбърка тези отговори и студентите с приплъзване трябва да на практика да сложат на един ред това, което двете опции, които считат за съответстващи си. Това са 5 вида въпроси, които могат да бъдат направени в Edmodo. На всеки въпрос могат да се сложат различни точки. Тоест, в зависимост от трудността на въпроса, той може да бъде от 1 до 100 точки или там доколкото преподавателят прецени. По този начин тестът ще има общ брой точки и съответно Edmodo ще оцени резултата от теста съобразно точките във всеки един въпрос. Така, например, един тест от 5 въпроса, да кажем, може да има общо 20 точки и в крайна сметка да се окаже, че студентът има резултат 12 точки от 20 възможни. Това го прави програмата автоматично и записва за всеки един студент резултата ето тук в раздела Прогрес и за всяка задача, за всеки тест, който един студент полага, му се пишат едни резултати и по този начин той бива постоянно оценяван и преподавателят може да следи неговият прогрес или, не дай Боже, регрес. След като е създал тестът, преподавателят има две възможности: или да го изпрати, или да види какво е направил. В случая ще натиснем превю и ще видим, че този тест има грешки и не може да бъде изпратен. Нека грешките да бъдат поправени. И тук се показва с червено при кой въпрос има проблем. При първия въпрос, и проблемът при първия въпрос е този, че аз оставих, ако помните, съзнателно една от опциите празна, т.е. в нея няма отговор. Или трябва да сложа отговор някакъв, или да премахна тази опция. В случая премахвам и отново натискам превю. Този път няма проблеми. Тест номер 11 и сега мога да го
реша кога е създадена българската държава. Така. Българската държава е създадена в 881. Грешно. Кога е създадена българската държава? 681. Българската държава е създадена в 681. И сега, както виждате, създаване на българската държава 822 година. Край на Варски Хаганат 681. Тоест, разбъркани са отговорите. В случая са разбъркани два от отговорите. Няма значение. Колкото повече отговори давате, толкова по-големи са възможностите, разбира се, за разбъркване. В случая просто местите това тук и така. Въобще, както пожелаете, което считате за верен отговор, трябва да бъде разместено срещу съответното си срещу своето съответствие. Натиска се Save и тук се пише Submit Quiz, т.е. потвърди, че тестът е направен. Искаш ли? Да. Така. Тестът е направен. Завършени са 5 от 5 въпроса. Какво мислите за този тест? Чуден беше. И това е. Приключваме това превю. И тестът може да бъде изпратен. Натиска се Assign Quiz. Тест номер 11. Също може да му се сложи крайна дата. Да кажем 20 март. Да се добави към книгата с резултатите на съответния студент. Маркира се тази опция. Да. Изпрати до, може да е до цялата група, може да е до всички групи, отново може да е до определен студент. И в случая ще бъде до определен студент. И сега това, което е интересното в случая, също може да му се сложи едно подобно съобщение, да се избере на кой ден. Значи избрахме 20 март 2015 година за краен срок. Тестът ще бъде изпратен на 20 март, да кажем в 11 през нощта. Говоря примерно, естествено. И в такъв случай студентите ще имат един единствен час да решат този тест. Давам го просто като една от възможностите за това. Така, в случая просто го изпращаме. И последното нещо, което може да направи един преподавател, е анкета. Просто някаква анкета от типа на какво мислите за последната учебна екскурзия. И въпрос номер 1. Беше много хубава. Искаме пак. Въпрос номер 2, т.е. опция номер 2. Изключително досадна. Опция номер 3. Горе-долу ставаше. И така нататък, и така нататък. И отново може да бъде изпратена до конкретен студент или до цяла група, или до всички групи. В случай ще изпратим до конкретна група. Изпращаме. Така. Преподавателят разполага и с този Edmodo Planner, един сам по себе си календар. В който календар се виждат предстоящите задачи, които сам той е създал. Coming soon, ето например, тук има една домашна работа, която има определена дата и има един тест с определена дата. Допълнително вече той може да използва този календар
за да създава задачи сам за себе си или допълнителни задачи. Ето тук имате възможност за нова задача, да създаде някаква задача, може да някакво описание и така нататък, или да създаде някакво събитие. Не само задача, но и събитие. Разликата между задачата и събитието е, че задачата трябва да бъде нещо изпълнено непременно по нея, а събитието може да бъде дори, ако щете, някаква сбирка. От типа коледен купон в аудитория 41А или нещо от този сорт. Общо ето така изглеждат нещата от гледна точка на преподавателя. Нека да видим как изглеждат от гледна точка на студента. Студентът вижда, че на своята стена има 4 нови съобщения. Тук излизат и така наречените notifications, че има нови съобщения, които са изпратени до него. Първото нещо, разбира се, което студентът вижда, освен че си създава аватар, е, че е член на определена група. Той може да бъде член на повече от една група, в зависимост от това колко кода са му предоставени от неговия преподавател. Той има възможност да изпрати и код на своите родители. Това е направено за по-малки ученици, най-вече, разбира се. И родителите имат възможност да създадат свой акаунт в Edmodo и да следят как тяхното безценно отроче се развива в своето образование или да си общуват директно в Edmodo с неговия преподавател. Ето тук излизат съобщенията, които всеки един студент е получил. Първото нещо, той може да направи, да напише едно съобщение. Без да отговаря все още на тези съобщения, той може да напише някакво съобщение, приветствено, от типа на здравейте, присъединих се към групата и да излъже, че няма търпение да получи някакви задачи. Така. Избира да го изпрати до своя учител, може да прикачи нещо, файл от своя компютър или файл от своята раница. На практика, студентът разполага с абсолютно същата възможност като своя преподавател, именно да има виртуално пространство в Edmodo, само че то, за разлика от преподавателското виртуално пространство, не се нарича библиотека, а се нарича раница. Ето тук е студентската раница. Тя изглежда досущ като библиотеката на преподавателя. Тук може да качи файлове от компютъра си. Също има ограничение от 100 мегабайта максимум. И също така той може да качва само единствено файлове, но не и папки, за разлика от преподавателя. Т.е. трябва, ако иска да качва файл по файл. Иначе пространството, което той има, е неограничено. Качва, прибавя. Отново по същия начин, както ви показах, може да ги организира по папки. И може да присъедини своя Edmodo акаунт, да го свърже със своя Google Drive и тук директно в Edmodo да разполага с всички документи, които има в своя Google Drive. Освен това, има възможност да види тук домашните работи или задачите, които е изпълнил и които е върнал в изпълнен вид на своя учител. Така, преди да преминем нататък, той също разполага с идентичен календар. Като кликне върху този календар, вижда задачите, които са изпратени до него и така нататък и така нататък. По същия начин, както това вижда и неговия учител. Така, сега той е написал едно приветствено съобщение, изпраща го на своя учител, да кажем в случая няма да прикачва нищо, ако много държи, може и да го направи, и го изпраща. Просто така. Сега, има възможност, тук вижда, че му е даден тест да направи. Има възможност да реши този тест. Вижда, че крайната дата е 20 март, да кажем, 2015 година. Си казва, има много време, но иска сега да реши този тест. Взема и решава тест.
Така, тук премества нещата, които счита за верен отговор. Ето ги, те тук са в доста по-разбъркан вариант, отколкото бяха при пробния тест, направен от преподавателя. Това трябва да отиде срещу битка при ключ, това трябва да отиде срещу създаване на българската държава, това трябва да отиде при битка при Ахелой и съответно края на аварския хаганат е този. Така. И след като се направят тези неща, се натиска Submit Quiz, потвърждава се и се прави някаква оценка евентуално. Интересен ли беше теста, чудесен ли беше, хареса ли ми, досаден ли ми беше, няма значение, прави се някаква оценка и тестът е изпратен. Така, тестът е готов. Домашната работа, той поглежда това, което преподавателят му е изпратил, запознава се с домашната работа, решава да... Ето тя е задача 2, решава я вкъщи, пише нещо, каквото трябва да направи и въобще създава някакъв документ и ето тук натиска Turn In, т.е. върни вече готовата работа, натиска и едно съобщение, което пише: заповядайте, готовата ми домашна работа трябва да бъде оценена, например беше чудесна, и разбира се ще излъже, и прикача файла, който съдържа неговата домашна работа. В момента, в който е готов с всичко това, натиска Turn In Assignment и я изпраща. Когато отиде в своята раница, отива в Turn In и вижда, това е домашната работа, която той е изпратил съответно. Така. След това вижда съобщение. Спешно. Той излиза, за разлика от всички останали, в болднат вариант, именно защото има спешен характер. Да ви напомня за теста след 2 дни. И студентът може да отговори. Отново може да излъже, да каже: чудесно, нямам търпение. И да отговори на учителя си. Така, има възможност всяко едно съобщение, домашна работа или каквото и да било друго, да го сподели. Да го препрати на своите студенти, на своите състуденти от типа: вижте, ако не сте видели вече това съобщение. И да го изпрати до, да кажем, цялата група. Изпраща го. Това съобщение, то вече е препратено от него. Всички тези неща могат да бъдат препращани вътре в рамките на Edmodo. Edmodo е всъщност една затворена общност. Не можете да изваждате данни от нея и да ги споделяте с общности извън Edmodo. Независимо дали става въпрос за учебни материали, които сте получили от своя преподавател, независимо дали става въпрос от свои за задачи, които сте получили от него, за каквито и да било съобщения, всичко се споделя в рамките на общността на Edmodo или по-точно казано в рамките на групите, в които вие участвате. Така, сега, решили сте теста, домашната работа сте направили, тук сте отговорили на въпроса, на предупреждението за теста, тук на този първи отговор: здравейте, готови ли сте за новата учебна година, може да отговорите нещо от типа на so-so и така нататък и така нататък. Това няма никакво значение. Така, на всякакви такива съобщения, независимо дали ги получавате от своите учители или своите колеги, вие може да отговаряте. На практика това е включително един такъв форум за общуване между различни
студенти и преподаватели. Ето, виждате сега тук, че имате една дори анкета за новата учебна година. Да, беше много хубава тази учебна екскурзия. Гласувате и виждате резултатите от анкетата. Общо ето така изглеждат нещата от студентска гледна точка. Съответно преподавателят това, което вижда, е, че първо има едно препратено съобщение, т.е. споделено съобщение от Иван, което е пратено до цялата група. То, разбира се, може да не бъде пратено до преподавателя, той в такъв случай няма да го види, до конкретни негови колеги, но тъй като е изпратено до цялата група, преподавателят така или иначе е член на тази група, вижда това съобщение, вижте, ако не сте го видели вече. Тук вижда личното съобщение, здравейте, присъединих се към групата, нямам търпение да получа някакви задачи, вижда резултатите от анкетата. Ето тук вижда, че има един тест, който е решен. Съответно, преподавателят, ако знае, че неговата група от 20 студенти, трябва да очаква тук да получи 20 теста. И вижда, че от домашните работи, които е дал, една вече е върната. Вижда отговор на чудесно, нямам търпение, на напомнянето за теста след 2 дни. Готови ли сте за новата учебна година, сол, и така нататък, и така нататък. Той сега може да отговори тук на чудесно, няма търпение. Например, може да напише на този студент: не дей да лъжеш толкова. Или нещо от този сорт и да изпрати това съобщение. Така, т.е. едно общуване в реално време. Така, тестът, който е получен, той го вижда. И установява, че Иван Петров има изключително висок резултат, 7 от 8 възможни точки. С нещо не се е точно справил Иван Петров. Тук е отговорил. Тук е отговорил. Тук нещо е станало. На въпрос номер 3 не е отговорил. Тук е отговорил. И тук е отговорил. Така. Въпрос номер 3 е оценен с 1 точка, но не е даден верен отговор, затова той няма максимален резултат. Останалите са били с повече точки. Така. Защо не е отговорил той на този резултат? Защото Иван Петров, студентът, беше написал, не знае дали помните, просто 681. А верният отговор, зададен от преподавателя, беше 681 Г точка, т.е. 681 година. Дори малка правописна грешка в тези отворени въпроси, на които преподавателят трябва предварително да е задал верен отговор, се оценява от Адмодо автоматично като грешен отговор. С други думи, ако верният отговор е Аспарух, а отговорът, който студентът дава, е Аспарук, т.е. сбърква се една буква, то в такъв случай целият отговор се оценява като грешен. Т.е. трябва много да се внимава какво се попълва. Въобще трябва много да се внимава дори от страна на преподавателя как точно се формулират въпросите и верните отговори при тези отворени въпроси. Така, този тест е решен от страна на студента. Добре. Сега трябва да се види и домашната работа. Поглежда се тази домашна работа, оценява се. Ето я. Тази домашна работа е дадена на цялата група. Оценява се тази домашна работа. Значи вижда се файла, той се отваря. Разбира се, е празен файл, в момента няма да се отвори нищо, но той се сваля директно на диска на преподавателя, т.е. на компютъра на преподавателя, ако се кликне тук. Или другия вариант е да, всъщност няма друг вариант, той го сваля на своя диск
преглежда домашната работа и след това я оценява. Например, тази домашна работа, според него има стойност на 20 точки и той казва, да, чудесно, има някои дребни пропуски, 18 точки според мен заслужава тази работа, натиска Grade и я оценява. След това може да редактира, ако нещо се объркал и така нататък и така нататък. Тук в прогрес може да види на всяка от групите съответния прогрес. Ето в случая, в тази група има двама студенти, неговия прогрес, Георги Иванов също не е решил някаква задача, съответно има 0%, Иван Петров се справя повече от блестящо, има решена тук една домашна работа с 18 точки от 20 възможни и така нататък и така нататък. Така изглеждат нещата от гледна точка на преподавателя, съответно той на тази домашна работа може да напише един коментар. Чудесна работа. Продължавай в същия дух. И да отговори, така да се каже, да окуражи своя студент и така нататък, и така нататък, и така нататък. Ами, общо взето, това са нещата, които могат да бъдат правени в рамките на Edmodo. Мисля да приключа този видеоурок, да ви благодаря за вниманието и да ви пожелая приятен ден.